Отсичане главата на светия предтеча и кръстител Господен Йоан. Почитайки свети Йоан предтеча като най-велик от пророците, църквата посвещава на неговата памет няколко дни в годината. На 24 юли тя тържествено празнува рождението на този предвестник на Спасителя. Прославя го на другия ден след празника Богоявление, а на 29 август възпоменава неговата смърт и в знак на участие в страданията му е наредила този ден пост. Когато бил на 30 години, свети Йоан предтеча по внушение Божие се явил между юдеите, за да ги приготви да приемат Месия, Христа. Възвестявайки им явяването на Спасителя и приближаването на Царството Божие, Йоан ги убеждавал да се приготвят за тази велика радост чрез покаяние за греховете си и изправяне на живота си. Множество люди идвали при Йоан и приемали от него покайно кръщение. Някои от тях така го почитали, че мислили, че виждат в него самия очакван Месия, Христос. След кръщението на Исус Христос, Йоан продължавал да учи народа и близо до Енон кръщавал идващите при него, като свидетелствал за Христа, че Той е Син Божий, слязал от небето. Той трябва да расте, казвал Йоан, пък аз да се смалявам. Който иде отгоре, той е над всички. Като проповядвал покаяние, изобличавал беззаконията и пороците, Йоан не се боял да говори строгата правда, дори и тогава, когато могъл за той да се подложи на опасност. Цар Ирод Антипа, син на оня, който убил витлеемските младенци, се развел с жена си и се оженил за Иродиада, жена на брат му, Филип. Понеже това се забранявало от Моисеевия закон, Йоан казал на царя: „Не ти прилича да имаш жената на брата си." Разгневеният Ирод заповядал да затворят Йоан в тъмница. Иродиада още повече от царя ненавиждала Йоан и искала неговата смърт. Но Ирод се боял да го убие, понеже знаел, че той е честен човек, когато целият народ уважавал и почитал за пророк. Скоро след затварянето на Йоан, Ирод празнувал рождения си ден и направил голямо угощение на велможите и началниците галилейски. На този празник Иродиадината дъщеря играла и така се понравила на царя, че той във възторг се заклел да й даде каквото пожелае, дори и половината си царство. Девойката не знаела какво да иска. Тя се посъветвала с майка си, която е подучила да поиска главата на Йоан Кръстител. Тогава дъщерята дошла при царя и му казала: „Искам още сега да ми дадеш на блюдо главата на Йоан Кръстител." Ирод се натъжил твърде много, но поради клетвата не се решил да й откаже и изпратил в тъмницата да отсекат главата на Йоан. Донесли на блюдо главата на великия пророк, дали я на девойката, а тя я занесла на майка си, която от злоба и избола с игла езика на Йоан. Йоановите ученици погребали тялото на светия си учител в Севастия, а Иродиада скрила главата му в Иродовия дворец. Съвестта вероятно мъчила Ирод, защото когато до него дошли слухове за чудесата, извършвани от Спасителя, той казал: „Това е непременно Йоан Кръстител, възкръснал от мъртвите, и за това чудеса се вършат от него." Мнозина казали: „Това е Илия", други – някой от пророците, но Ирод все повтарял: „Това е Йоан, комуто аз отсякох главата, той е възкръснал от мъртвите." Бедствия поразили Ирод. Войската му била разбита от арабския цар Арета, който бил баща на първата му жена. Той самият бил след това изпратен на заточение от римски император и юдеите смятали тия бедствия като справедливо наказание за убиването на великия пророк. Главата на свети Йоан предтеча била взета след това от жената на Хуза, домоуправител на Ирод, една от ония жени, които вярно служили на Господа по време на неговия земен живот. За да спаси от поругания светата глава на предтеча, тя я вложила в съд и я скрила в Елеонската планина. След известно време главата била намерена там от един свет мъж, който отново я скрил преди смъртта си. Намерена по времето на Константин Велики, тя била пренесена и скрита в една пещера до град Емеса. В 5 век била пренесена в Халкидон, а по-късно в Цариград и оттам в Кумана. На 24 февруари църквата възпоменава първото и второто намиране на светата глава, а на 15 май третото, когато тя била принесена в Цариград.